Здравейте, това е Tribes Ascent България и ще играем Tribes Ascent. Това е First Person Shooter игра, която намираме с доста яка и ще играем. Аз съм Симон и с мен ще снима Алекс. Да, здравейте. Като цяло има не много различни класи, но са доста приятни. Безплатите, които почвате в началото са Pathfinder, Soldier и Juggernaut, който ако заредиш е хубаво. Аз мисля да join игра и ти я joinиш при мен, за да не губим време. Добре. Това представлява Juggernaut. Той е heavy класа, която бива по-трудно, има повече армор и се базира на по-голям демидж, ако с първото му оръжие, което в момента държи в ръка. Аз влезнах. Само искам да обясня, двата най-играни мода в тази игра са Capture the Flag, където има два отбора с две бази. Всеки от отборите трябва да е, това е тимплей игра, която тимплей в тази игра е много важен. И някой от един отбор трябва да отиде да вземе флага и да го занесе в базата си и да го сложи върху неговия флаг, който трябва задължително да е в базата. Ако го няма, трябва да няма мога да го върне, някой трябва да занесе неговия флаг. Мисля, живеете в прогрес на играта. Пък другия гейм мод, който е най-игран също, мисля, те принцип са няколко, но те не се играят много. Само два се играят по-често така. Capture the Flag, който сега ще играеме, и Team Deathmatch, за който сега тръгна да ви говоря. Той пак има флаг, ама е само един. И отбора, който задържи по-дълго време като цяло флага, печели. Алекс, аз съм влезнал в Diamond Sword, така че ако искаш лайки Diamond Sword. Има място тук да влезнеш. Чакай, да се опитам да убия. Но много ми лагна нещо. Убива някакъв Juggernaut. Така че има място в Буди го, така. Беше не. Да, вече 12 на 12. Ми ще играем явно един срещу друг. Това е един от маповете. Флаговете са там на място. То се вижда доста добре между всичко, за да може да виждате къде е вражеския флаг, за да не се обърквате. Играта доста лесно може да се ориентирате. И това е едно от превозни средства, които може да купите с кредити, които са горе дясно на екрана. Това е танкът, който се взима за 4000. Има още две мотор, който може да стреляте с него, който се казва Grass Cycle. И летяща като самолет, но изстрелва ракети, който се казва Шрайк. Те са единствените превозни средства, които можете да взимате на тази игра. По принцип това са единствените неща, които можете да взимате като превозни средства. И като цяло повечето време не ви трябват превозни средства, като имам предвид, че може да ползвате ски, което е да се пързавате около мапа, както виждате Алекс да прави пред мен с флагата. Симоне, така се разбираме. Какво? Не. Точно преди преди да успееш да го таковаш. И направих и граб, взех achievement за граб. Което е emergency grab. Да, и загубихме, за съжаление. Аз печелих за кеф. Много късно джойнахме играта. Поне успях да взема един кил и те прецакам точно пред флага да направиш точка. Няма значение, взе 1200 XP, с което се купуват разни неща и много скоро ще си купат тръст, което е за Pathfinder, който Симон майче играеше. Да. И с този тръст аз ще мога да се изстрелвам, той го има, аз също го нямам. Забравихме да ви кажем как се получават кредитите, които са в играта. Просто трябва или да биете демеше някой, или да го убиете, или да взимате някакви ачивменти, които се взимат като правите някакви по-така специални неща, или да взимате някакви значки, такива плейтове, които в смисъл ачивментите могат да се вземат само веднъж в цялата игра, ама плейтовете могат да се взимат всяка игра, като например. Това са значки, така се каже. Да, Blue Play Special, примерно ако оцелите някой с Spinfuser директно и го убиете. Материал във въздуха. Да, Spinfuser е това оръжие, което е едно от най-играните, които Симон, сега какво влиза? Аре Diamond Sword, мене ми кефи, съм Diamond Sword. Добре. Да. Така, нека сега да покажа само какво е Spinfuser. Spinfuser е на повечето класи го има това, което в момента държа. Той стрелва един лазерен диск напред, който когато се докосне до вражески или до земята, експлодира и взима демидж в определен радиус.
Второто оръжие на Pathfinder е помпа, която е за довършване, примерно, ако не можеш да го вземеш във въздух, защото тази игра, честно ви кажа, е доста трудна да се оцели, като се преди, че благодарение на ските, по които се ползваш по мапа доста бързо, по-трудно се оцелва хората, които са в движение и може с помпата, да кажем, да ги убивате, когато сте издигнали в въздух. Всяка клас има определен вид гранатки и всяка една граната е направена за нещо. Примерно, да кажем, за Pathfinder в момента тези гранати, които аз имам, когато някой вземе от техния отбор нашия флаг, ако го оцеля с граната, ще му взема малко демидж, но ще го накарам да изпусне флага. Което е доста добре, ще мога да върна флага на мястото ми и те няма да успеят да направят това. Да, сега обясня за флаговете. Значи, ако искате да вземете техния флаг, вие трябва да отидете до тяхната база. Флагът трябва да си е на място и го вземете. Не го върнете вие до вашата база. Обаче, ако някой от техния отбор вземе флага, вие трябва да е достатъчно само да го убиете и да минете през това, той автоматично се телепортира в базата ви флага. Да, тук ще направи директно и му взех повече демидж. Да, също така има специални страйкове, така да се каже, които Симон трябва да покаже. Да, те са на 1, 2, 3, 4, на 3, 4 и 5 ви се падат. И когато събирате достатъчно кредити в игра, може да ги активирате. Да, аз умрях. Точно там, горе вдясно на екрана под кредити, имате Callings, което е 3, 4 и 5 ви се пада на вас, ако сте по дефолт. Номер 3 е Tactical Strike, което представлява няколко ракети се изстрелват от небето на дадена локация, която посочите и взимат по може би 10 000 и 5 000 демидж на хит. И не продължава доста време, но може да вземете няколко кила и да изчистите мястото, където е техния флаг, да може да го вземете без проблем. Или да правите където си го искате, да си го пускате. Да, просто е така. Номер 4 се пада Supply Drop. Това е станция за амуниции, кръв и енергия, която е енергия ползвате за да активирате своята ракетна раница, която се активира с десен бутон, когато го държите. Ето както виждате, току-що взех флагът им и получих Gotta Go Fast, защото го взех с голяма скорост, но много бих. Без туретници. Това са защитите на всяка база и всяка база има генератор, който ако бъде унищожен, както нашия, няма да работи нито без туретите, нито сензора, който засича вражески по-далече. И последно, номер 5 ви се пада. То струва 10 000 кредита. Orbital Strike. Това е като Tactical Strike, но в по-голям радиус и взима повече демидж. Ма е по-скъп. По-скъпо е, да, разбира се. Но радиус е много по-голям и продължава за повече време от Tactical Strike, което може да ви донесе доста килове. Така, аз съм при вражеския генератор, това е той. И има доста защита, доколкото виждам. Това представлява вражеския генератор, който този техника го прави. Да, си хубаво ще да покажеш и другите класи, които си отключва все пак. Да, сега ще отида при Inventory Station, ще си сменя класата. По време на игра, когато искате да смените класата, просто цъкате Escape, Class Select и това са класите, които имате право избирате. Сега ще покажа една от безплатните Soldier, която не мога да си сложа заради това и просто цъкна К и ще умра, защото това е копчето за самоубиване, когато искате да смените класа. Да, или мога отидете до Inventory Station, ама трябва да работи генератор. Нямаме генератор, който, защото са ни гръмнали генератор, не може да я ползвам, за да мога да сме на класа. Да, в Inventory Station всъщност може да си го купите с натискането на копчето 4 и го призвавате някъде, той пада от небето. Където пожелаете. То, когато събера кредит, ще ви покажа, защото като гледам се справя много добре в момента. Soldier има две оръжия, както всяка класа. Първото му оръжие е картечица, която има по 80 демидж на хит и е доста силно оръжие като цяло. Второто му оръжие е нещо подобно на спинфюзера, но изстрелва гранати. Pipe-Launcher се казва. И доста силничко е. Да, няма голяма разлика между него и спинфюзера, освен че това изстрелва бомбичките си в по-различен радиус. В смисъл, спинфюзера ги изстрелва право напред, а това ги прави в арка. Просто известно време просто падат надолу. И спинфюзер има по-голям радиус на
по-голям рейндж като цяло. Примерно тук, ако стрелна към кулата ще стигне, но това ако стрелна към кулата ще се експлодира във въздуха, защото то няма толкова голям рейндж, колкото спин фюзър. Някой ни взе флага, ще се опитам да го скирна. Симоне, можеш ли да убиеш този флага, който е? Аз твърде далеч от него и скоро ще умра, защото тук има твърде много бейс. Той е на много малко кръв, на супер малко. Даже от една граната, която се... Да, той го метна. Убихме го. Връщам флага. А също така, когато сте мъртви, може да си избирате коя класа да играете. Сега ще взема Juggernaut, която е последна класа. Другите се отключват с XP, което се печели като играете. Juggernaut е heavy класата, тя е с повече армор и повече кръв, 2800 кръв, за разлика от другите, те са на по 1300-800. Има и дава 1800, те са по 800 повече. Или 1200. Максимум. Така да се каже. Техника не има 1300, не е голямата разлика. Кой си виждал с 1800, който е White Armor? Няма с 1800. Ти това каза преди малко. Казах с 1800. Той ще като 1800, само казвам. Първото му оръжие е просто един бомбардировач, който има огромен рейндж и доста кръв, взима доста демидж. На хит, т.е. да има по 1300 демидж максимум. Минимум е около 1000 демидж горе-долу, ако оцелите твърде отдалече. Може би 800 демидж му е минимума. Второто му оръжие е Spin Fuser, който е малко по-силен от на Pathfinder Spin Fuser. И общо взето има гранати подобни, обикновени гранати, които се мятат като на другите класи. Няма голяма разлика. И твърде много умирам тази игра. Започвам да играя. Това с моторчето хубаво го цепнах. Абсолютно директно в лицето, ама не е достатъчно само един удар. Pathfinder. Това ми е любимото. И имам 20500, почти съм забрал за Търст. Да. Което като се превключа на Pathfinder след малко ще го покажа. Защото преди малко не казах откъде изведнъж получих тази скорост. То колко се бе. То скъпан факт, трябва да го спаса. Симон, ако си наблизо то с флага, можеш ли го спреш, защото ще го върна? Не, аз съм пред базата ми. Пред коя? Пред нашата или пред тях? Нашата база. Само цепа една граната. Оцели го и спасих флага. Да, тук що. Опа. Така, сега ще взема Pathfinder. Сега ще влезем в Inventory Station и ми прескочва класата на Pathfinder, който има 900 кръв. Търст е просто засила е така, вижте сега. Като цъкнете, просто ме засила до 140 от нившото. Или 120. И ползва Energy, което може да ползвате с Jetpack, но все пак е доста полезно през повечето време. Когато гоните този, който е взел вашия флаг, или по принцип да си засилите просто. Някой се опитват ли преследва в момента? Симона, много малко кръв си. Аз взех флага, но ме стрелят доста хора. Трябва ми го дадеш флага. Аз ще пресека. Твърде много хора пас вас. Имаше солджер на флага, който ми взе половината кръв и... То пък го върна добре. Ако то не беше успял го върнем, една секунда след това ще я го взема. Нищо. Ние за сега печелим, което е хубаво. Да, не е проблем. Това е Heavy класа Brute, той е тръгнал към нашия генератор, защото това е една от неговите най-важни неща за унищожаване. Само една тази класа да унищожава генератора,
защитите и да убива като цяло доста от играчите, които пазят базата. Ти имаш ли го? Не съм го включил, защото не искам смисъл. Не ми е толкова интересен. Аз съм си го купил, но ме кефи. Иначе аз в момента имам 10 000, може да си го взема. Flag Defender. Всичко е secure тук, като изключваме факта, че флага пак е в тях. Някой го спре бързо, някой го спре бързо. Браво. Emergency grab. Да, имаме Infantry, който буквално нищо не направи. Аз се бия с Pathfinder при генератора и той просто седи и ми гледа от нашия двор. И накрая, като го стахна малко кръв и ме уби, той го довърши. Забавното на тази игра е, че са доста големи маповете, имате много опции, като геймплей, смисъл може да просто седите и да бомбардирате базата им с Джунгернаут или да нападате флага, да гоните то, който е взел вашия флаг и така нататък. Но тъпото е, че има много тролове. Да, които много се лигат. Да. Симон е то, който седи на количката, аз път трябваше да се пусна Sentinel, което е снайперист. Ти показа ли го? Не, защото нали тя не е да свалите в класи, но ще го покажа сега. Ето, като за кил, то ти изписва. Гледай. Това е преводното средство, което ти като самолет, това се казва Шрек. И изглеждаше, тръгват, ще нападат база с него, което... Flag е secured. Сега ще взема Sentinel и ще демонстрирам какво представлява горе-долу. Първото му оръжие, разбира се, е снайпер, който колкото повече зарежда, толкова повече демидж има и когато заради на максимум демиджа. И е сравнително трудно да се оцели в тази игра, като си има преди, че повечето хора се движат доста бързо. Да, това вече го каза, впрочем. С снайпера е още по-трудно. Защото патрола му е малък, не е като на... Симоне, то с флага се качва на Graph Cycle. Той вече се качи. Да, знам. Не можа да го спра. Те имат Шрек, който идва към базата. Добре, не трябваше да играя Sentinel срещу Pathfinder. Мене ме би един Pathfinder в момента едва ли. Имам пари да си купа тръст, аз ще си го купа. Добре, давай. Чак да избягаме това Pathfinder. Снайпера като цяло взима доста демидж. Спасих флага, в смисъл уби го то, дето флага, някой го върне. О, да, друго си е с търст. Ще ху някой върне флага, да за хубаво ви ходи. Гранатите на снайперите всъщност не са гранати, ми са мини, които слагате. И когато някой мине около тях, те експлодират и взимат по 700 демидж. Специалната му функция на него е, когато цъкнете се, едно такова малко устройство, Jammer, се казва, което ви прикрива от вражеския сензор и не може по-трудно ви вижда. Обаче нашия генератор не работи и няма как да стане. Така, вече имам кредитите за Tactical Strike, както виждате. Сега мога ви покажа какво представлява. Когато държите ляв бутон, то ви показва къде искате да го извикате и зарежда след известно време се активира. И доста полезно, ако го използвате на правилното място. В тази игра зумвате с Shift, когато се държите Shift и може да зумнете втори път, ако скровнете с средното копче на... Зависи каква класа всъщност. Не с всяка класа може да зумнеш два пъти. Добре, това е вяра. То пък те с този мотор са... Ще да дойдеш да вземеш флага по това по някое време. Добре, значи... Те с този мотор са примейт. Сигурно, обаче няма значение, аз тук, защото разсеях тия, дето пазаха флага и един го взе от нашия двор, което е доста добре. Ще взема техника, което е класата, която е, нали, поправя нещата, за да се опитам да оправя генератори, което е доста полезно. Той има обикновени гранати и специалната способност е да поставя една малко турече, което взима по 65 демидж на секунда и е доста полезно.
Първото му оръжие е обикновен фалкон, който картечничен. Второто му оръжие не е точно оръжие, то е като... То е просто за поправка на структури. Леле, доста хора има при нашия генератор. Видях две хевита горе и едно долу. Така, това е второто оръжие, което може да се използва само за поправяне на структури, нали, да кажем, кули. Base turret, Да, кули, генератори, мотори. сензори, Да, танкове превижни средства като цяло. и... Повтарям, твърде много хора в генератора, човек. Има два инфантрейтера, един брут и може би и втори брут, но не съм сигурен. Ето ги мините на инфантрейтера, много са гади. Те ме убиха преди малко. Добре, оправили се генератора ни, което е хубаво. Сега ще поставя турет, който ще работи, защото генератора ни работи. Да го поставя По дяволите преследваме Шрайк. тук. Така сега, когато някой вражески мине около това, ще му взима по 65 дневнична хит, докато не убие турета или не умре. Или докато не излезе от рейнджа. И като излезе от рейнджа, ще убие турет. Так, също работа. Взеха ни флага, и го спуснаха, идиот. Айде, back down. Ще е хубаво шрайкдаун да направим, защото този шрайк не е много приятно да си така просто обикаля извади се. Ами не мога го видя. Orbital Strike Orbital точно. Strike и той направи трипл кил. Всеки момент ще ни взема флага според мен. Ще ме пусна Orbital Strike, би трябвало някой да нападне. Ами да, опитаха се. Ама не успяха, защото са някакви крет. Добре, толкова са. Критично слаби. Да, то взели съм точно зад него, граната. Аре, няма флаг. Кой ме блъсна? Този. Добре, доста хора са се извесли в нашата база. Какво става? Ами това е нормално всъщност. Да, но по принцип в тяхната база в момента няма никой, доколкото нашата е препълнена с вражески. И не взех флага. Да, ако ви харесва как се развиват клиповете, ако ви харесва също този клип, може да го лайкнете, да се абонирате, за да правим още от тази поредица. Да. Ще играем други класи. Ние така ли не ще правим да едно, ще е хубаво да знаем, че има хора, които го гледат въобще. И те направиха точка в... Не са. И този колко... То беше точно до флага. Що не направи точка? Айде и го убих даже. Ами, защото аз го целих и той се блъсна. Добре, браво. Да пуснем тактика в песен. Флага ни е секюрнат. Не. Пуснах тактика страйк и убих този, който е с флага и... 3 човека убих. Аз имам... Един е бил с колело. Аз имам достатъчно да пуснат и... Аз имам достатъчно и да пусна и Orbital Strike и Tactical Strike, ама... Току-що казах колело вместо мотора, но нищо. Направих трипл кил. Това е окей. Аз ще умра. Аз опитвам да оцеля с джанглер, но това дето е слаган, ама твърде далече. То директно в лицето, не би хит.
Те не ме оставя да отида да пуснат Orbital Strike. А мене ме гонят тук малко двама човек, което не е много приятно, като си преди, че един беше Дженгърнот. Ами, Губим, за съжаление. Мисля, не е много ден, но... аре бейте бе, чува се дали я пусна Orbital Strike или Tactical Strike, защото те много ме Ще е дразнат. хубаво пуснеш някъде около нашата база, защото аз имам 8 3 и ще се опитам да губя това, ето взе флагани с тактика. Ама, виж, ще преслешни го, той минава за обиколния път между задната кола. Знаеш, Ще му цепна един Orbital. ти си хубаво да го оцелиш този орбит, защото все пак 10к кредита не са малко. Аре ще му пусна Tactical тогава. И ме убиха. Жалко. Аз съм Дженгърнот, не съм много бърз. Цял. Да, изгубихме. Не е голяма работа. Ако някой не го спре. Словаци. Нищо. Еми, Поне тази игра успяхме обясним какво представлява, нали, като цяло Tribes Ascent и геймплеята. Сега ще може за следващата игра да играем малко по-добре, защото аз тази игра много се справям. 7 кила само имам. И сега ще кажа колко умирам. ми, 16. да, благодаря, че ни гледахте. Очаквайте скоро нови епизоди и, както казах, може да лайкнете, да сабскрайбнете, да коментирате какво може да правим, ако някой играе. Може да... Някакви подобрения на нашия геймплей, примерно. Или... Ако някой играе, може да... Ако иска да играем заедно. И това е. Чао! Чао!